Thank you.
Are luce! Are luce! Are luce! Niski stanče! Ošte po! Ošte po! Ošte po! Ajde po! Vlade! Ajde po! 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 Колко вътре! Ти там за глава! Горе! Айде!
Allez, Kiko. Търпение, момчета! Вас е тука, значи. Дай. Браво, Стаче! Там му вдя. Браво! Хайде. Thank you.
Браво, Здравко! Карайте от там! Добре, бас! Айде, Христо! Аз смърте! Узнайте си я! Аре, ема, вадиш! Дай, ема! Аре, ема! Дусти! Е, обхвати за доста! Браво, Бобка! Браво, Боби! Иска я! Е, готово ходи се ръка, бе! Да, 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 те само това ме ходи. Браво, Боби, бе! Бас! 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 Много груби, много са груби! Пасли си! Още, още! Близи! Ей, стигаме, ей, стигаме! Бабте, ете се, бабте, не бъдете. Ей, брати, нагата работа! Язък ви за школата, момчета! Аре, полка, мето! Аре, полка, мето! Аре, полка, мето! Искаме го! Полка, просто бъде на вратата! Сърце, душа, залежни, София! Айде, Левски! Айде, Стория! Айде, Бобе! Айде, Бобе! Вийте, вратаря! Вие, силно, силно! Айде, Бобе, да я докараш! Никол, би вратаря! Лука, само гледай във вратаря! Всичко може! Чакай, вале, чичи, вале, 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 в
Бута! Не мога! Страхия, не мога ти играй! Давай, бе! Айде, бе! Страхия, бе! Айде, бе! Насраха се! Културните майки са обади. Аз съм културна. И аз така. Забери са! Айде! Дай стачи! Давай, бе! Браво, момче! Бъде! Айде! Страхия, Люси! Смело! Браво, Люси! Страхия! Ей, бе! Страхия! Не са ми учили! Дай, Крис! Дай, уче! Значи му се на търбо! Нищо, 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 айде! Макай, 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 макай! Матео!
Bravo! Bravo! Stigă și tu, bine! Bravo, te! Lucy, poi! Volta! Fără, lasă! Fără, lasă! Fără, lasă! Regi! Să te bătii ca to! Dai ca! Hai, bă, cu ce izvezi, bă! Cuspătă! Primai! Hai, ca! Няма време, момчета! Браво, Вида! Браво! Браво, Кико! Дай, Кико! Браво, Кико! Браво, Кико! Ай, Васко! Васко, давай! Хайде на задата, Васко! Емран, гледайте, Стачев! Хайде, ще дойде! Аре, Кока! Аре, момче! Аре, Васе! Аре, Люска! Аре, искаме го! Аре, Васе! Хайде, Емран! Първо, бате! Първо, бате! Бирш! Браво, че! Дай, басе! Дай, басе! Браво, бате! Хайде! Браво! Хайде, бе, Емран! Нищо, бате, хайде! Айде, бе, бе! Бой, дай, Руска! Задна, боли, Руска! Руска, остан, не ме ушаря таза! Е, че стан! Пусти! Дай, Бобка! Дай, Бобка! Добре, Бобка, нищо, добре! Пас, пас, пас! Вътре, вътре! Бариш, Бобка! Добре, Руска! Айде, Руска! Айде, Руска! Го! Го! Много висок този вратар. Ми 7-8 минути. Хайде, Алекс! Шот! Алекс, бидър! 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 Падни там за доспа. Падни за доспа. Какво ще дадете? Има връзка. Дай, Емран, дай, Емран! Дай! Браво, бе! Играят мачове с такива отбори, дето само сме се нували. Има опит. Той ни е първи сериозен мач. Браво, те! Идва! Браво, Коко! Браво, Белуд! Дължи го! Ей! Фауле! Ай, тук е на фауле съдята, бе! Помощника, не виждаш ли, бе, по 4-ти, бе!
Мога се чукат в България, в Турция да не се чукат, те да се чукат. Ела, ела, нема ти да дебе. Дай дълга. Не, не, изчакай ги, изчакай ги. Изчакай ги малко. Емран, дай мина, Емран, мина. Браво, Коки. Пас, пас, пас. Браво, Коко. Аде, бъде. Дай им ран, дай им ран! Излези! Играй, хайде! Хайде, Масте! Хайде, можеш! Дай стачи, бяй топката! Хайде, им ран! Хайде, Масте! Държи го! Гай как Дайте, има време, Коко! Айде, играйте! Има време! Браво, Кико! Thank you.
Ajde, morate se mirite. Bravo! Bravo, Chata!